Здравейте хора, аз съм Бенифиус и днешното видео ще бъде насочено за някаква информация, която ви провайдна за FIFA 21. И какво ново има? Може някои хора не са забелязали някакви неща относно новата FIFA и ще ви кажа какво поне аз знам и какво поне успях да се разрола и да смела като информация. Първо това е лодинг скрия на FIFA 21, който виждате. Няма да е кой знае колко по-различно менюто от предната FIFA, нали, от сегашната, която играеме. Също така демото ще излезне на 18 септември, ако не се лъжиме. И ще съдържа следните отбори: Борусия Дортмунд, Челси, Ливърпул, Пари Сен Жермен, Реал Мадрид и Тотнам Хотспър. Така че може би ще има и някой от отборите на Копа Либертадорес. Не е на 100% сигурно. Но сега искам да поговорим за фут и за иконите първо, които са предикшени. Едната вече е официално, това е Еринг Кантона. Една огромна легенда. И се надявам карта наистина да използваме и да бъде направена много хубаво. Също така, той е една от 12-те икони, които ще бъдат добавени в FIFA 21. Също така не се знае, в смисъл казани се, че ще бъдат 100 икони. Не съм ги смятал в момента, но не се знае дали на някои от старите икони няма да им бъде прекратен договор или просто като изтекло да не се поднови. Също така знаем, че Роналдиньо най-вероятно може би ще го премахнат, тъй като бяха споменали, че обмислят този вариант. Има голям шанс той да бъде махнат. Също така, ако не се лъжим, и още една икона беше премахната. Един холандец за едни расистски, в смисъл то се получи като на шега, но приеха на расизъм. И също беше премахнат, тъй че той най-вероятно сигурно ще изгори. Аз сега да преминем към иконите, които мисля, че може би ще поне като предикшени, които имат хората, които са дали. Значи тук това казва, че са ликнати, че са на 90% Марио Кемпес, Шави и Филип Лам са почти на 100% новите икони, които ще бъдат вкарани. На доста други места четох, че Батистута най-вероятно ще бъде вкаран също. Батиго, надявам се, супер. Ето от няколко години се спекулира с него, пускаш също от Фернандо Торес, е малко вероятно. Гари Кехил ти се заслужава да има икона, но мисля, че няма да използваме и почти няма да има някакъв шанс. Видич ще бъде нещо страшно. Ашли Кол е малко вероятно. Тоти бихме се надявали да му направят, но ако съдим по това, което правят с такива карти като него, няма да е много бърз. И мисля, че няма да използваме икона, какво ще бъде супер, но все пак вкараха Капита, така че един от най-големите проблеми е, че има малко карти на бек позициите, на бековете и на крилата, а има достатъчно в халфовата линия и в нападение карти. Така че ми се иска да видя малко повече крила. Като сега няма да коментирам какво смятам аз. Предполагам, че може би ще видим и Адриано, което е малко вероятно, той все пак не е крило, но Рафа Маркес беше сочен за една от иконите, които може да бъдат вкарани, тъй като се таргетират и определени зони в света. Така че все още нищо не е ясно какво точно ще бъде, но Ерик Кантона и Ето, даже за само Ето, доста от известните такива хора, които ликват информация, споменаха, че на 99% само Ето ще е следващата икона, която дори ще обявят, може би като официално, но това ще стане в, как да кажа, във времето. Има още малко, но време е да излезне информацията. Също така, относно за геймплей, за някакви промени, ще има Dynamic Attacking System. Значи това ще е нова система, която ще ни позволява да
правим някакви нови неща, много по-интелигентно да атакуваме, по много интересни начини. Ще има agile дриблинг, което ще ни позволява, може с по-бързи крачки, да заобикаляме защитници, да минаваме по край тях, да пазим топката, което е окей. Positioning персоналите ще има, това ще, как да кажа, ще им подобрим това нещо, което го имаш и в тази FIFA, да кажем. Това е когато успеете да си включите по-рано играча или играча ви е застанал на позиция, която да пази вече противниковия съперник. Но тук имаше проблем, тъй като точно това имаше много, въртим се назад, въртим се напред, въртим се нагоре, сядаме, повръщаме на вратара и това разбърква целия отбор. Може би точно това нещо ще се позишен персоналите и точно това нещо ще се оправи. Ще си пазат играчите там, където си им е зоната и няма целият отбор, цялата прямо дефензивна линия. Влизате в наказателното поле, правите един финт, обръщате се и вместо да се лашне само един играч, примерно, който е там, ви се лашва цялата линия. Точно там идва и самия outline glitch, нали, смисъл, отидете на от линията, правите там, каквото си правите или отпреди това и оттам се получава точно този. Лашвате един-два пъти, обаче цялата защита, всичките играчи в един момент се получава една дупка, примерно, да кажем, към дуспата и винаги има някакъв свободен играч. Точно това нещо може би е за position personality, ще видим точно какво ще е. Ще има Creative Runs, което ще бъде... Това ще ви позволи да направите нови опции, когато искате да подавате и да извеждате някой. Окей, ще го видим. Какво ще бъде и за какво точно ще идва реч. Надявам се да е много яко. Ще вметна само, че в кариер мода вече има симулация стил менеджер. Както беше едно време FIFA менеджерите, ако знаете са ние на топчета, смисъл, нали, симулативната бордъска, където се местите ни готини работи. Смисъл, мързи ме да показваме всъщност дали мога е така го метна. Не, не мога метна така, добре, ми се занимавам сега да правя. Така че мога да се симулирам много по-бързо. Аз в принцип не играй кариера, тъй като отнема адски много време, а предпочитам да си изфарма нещо и да се забавлявам с приятели с приятелски мач или да игра Weekend League. Но когато има така симулация и изглежда малко повече като FIFA Manager, бих пробвал, лично мое мнение. Едно от най-якото нещо е Food Co-op. Значи ние го имахме този Food Co-op, който ще ни позволи да играем Squad Battles и Rivals и драфтове, мисля, че също и драфтовете трябва да може да се прави. Карчи, които ще ни дават също така допълнителни награди за Co-op Objectives. Какво означава това? Срещали сте хора, примерно в Rivals, в драфтовете, където играят също един, двама, трима, дори четирима играчи. Това става по два начина. За да са трима или повече играчи, да не да стане четири, трябва да са на една конзола, да си водна на джойстите и да са на едно място, за да играят. Има един друг вариант, в който всъщност може да се прескочи единия, да се направи като, как беше, SharePlay, да влезнеш, трябва и двамата да имате PlayStation Plus, обаче на акаунтите, които зареждате. Ако не става, има една врътка, вие, човек ви поема контролера, пък вие влизате с един друг акаунт. Не всеки път става, аз съм го пробвал няколко пъти и половината пъти стана, половината не. Като цяло това са новините и... Не знам, аз да, забравих, обективите също ще бъдат преработени под някаква друга форма. Може би имам преди това, че ще има Co-op Objectives и всяка седмица ще има нещо. Забравих да ви кажа също така за Division Rivals. Ще имаме 40 мача, които ще печелиме точки за ранка. Нещо стил Squad Battles. Това се прави с цел. Когато пуснат Icon Swap Deals, много хора веднага дропваме дивизии. Прямо аз съм го правил, то отивам в четвърта, в пета, си ги напразня 1-2 часа да се върна и така нататък. Това се прави с цел хората все пак, ако дропнат преди тези 40 мача да са свършили,
да кажем, трябва да дропнете 20 мача, ще ви останат 20 мача, в които да си направите точките за дадения ранг в съответната дивизия. Което няма да е много изгодно, защото няма да сте примерно ранг 1. Един Адаш в групата в FIFA България ме поправи, за което съм благодарен, тъй като аз бях там впечатление, че няма да можете след което да се качвате обратно в дивизия, когато изтекат тия 40 мача, а просто не бях учел правилно, не бях си го правил правилно, бях разменил нещата за точките, за скил точките и за точките, които дават за уикенд лидата. Същевременно вижте, може да си дигате след тези 40 мача скил рейтинга, отново за да се дигнете в съответно на камък, сте паднали в четвърта, да се дигнете в, да кажем, във втора или в първа или там, в която дивизия искате да се дигнете, или може да се дигнете, просто няма да може да трупате точки за ранг си. Мисъл, нали, знаем, че има ранкове според награди. Което от една страна е окей, от една не, но то е направено в цел, поне да си за седмицата ще имаме 40 мача. Това иска да трябваше въобще не за ден или за месец, а 40 мача на дни за, на седмица за Division Rival да си правим ранковете. След тези 40 мача вие може да си демолтнете колкото искате надолу, за да може да си правите обективите и да не се притеснявате. И с цел някои хора да се откажат да го правят, защото все пак ще си губят ранга, няма мога да си запазва прямо ранг 1. Или ще трябва просто да си игра 40 мача, което е изи, няма се. Аз до сега 40 мача на седмица в Division Rivals, дори за иконите не съм правил. Дори когато ми е се навал да игра повече от мачове. Пък камо ли някои хора може да се навият да ги направят 2-3 дена и след това 2-3 дена си фармат карта, кое ще бъде убийство и много хора ще се откажат. И това е хубавата страна, защото по този начин няма да е като тази година, да дропваме дивизи и сега в момента примерно в четвърта има хора, които са в първа, втора и трета, които просто са дошли в четвърта, пета или шеста, да си изфармат някакви обекти, примерно да кажем Семедо, както е сега Джеймс или някакви готини карти. Защото аз ги разбирам, много по-лесно е да влезнеш, за да паднеш примерно 10 мача, просто дадеш побейте или там влизаш и излизаш, да паднеш, да си направиш след това за 15 минути, да кажем, 6 победи и да се върнеш горе. Окей, нали, това е разбираемо, но по този начин се прецаква скил гапа. И се получава много голям скил гап, в смисъл дупката е огромна, значи играеш, виждаш да си правиш някакви крачки, нормален човек, който е четвърта дивизия, реално няма скила да играеш срещу играч втора или първа и му се падат примерно 5 човека, които са от първа или втора, като на мен ми се е случило това, нали, правя равностойни мачо или панчо, тъй като мога влезна и в първа, просто не се занимава и не игра от Division Rivals може би от 2 месеца почти, освен ако не правих някоя картичка набързо и то не е даже на моя акаунт. Не е приятно, пишеш, падаш и пишеш му извинявай, понеже виждам го, че играе много повече от мене, дори да съм го бил, извинявай, викам ти коя дивизия си или паднал ли си, човекът ти отговаря ми, да, аз паднах тук, си ги направя набързо. Също съм го правил, аз когато съм бил втора или в трета дивизия, отивам дори в шеста, прибивам ги набързо хората, нали, някакви, съответно си получавам пожеланията и така нататък, но и това е. Всеки си знае за какво идва, просто не ми пука в коя дивизия съм, но ми пука за ранга, приема, която ще направя в уикенд лигата. Защото за мен дивизиите, поне тази година, по този начин, както ги направиха, не ти гарантира, че като си в първа, ще играш постоянно с някакви от първа яки хора. Или във втора, или в трета. В първа може би ще си бъдат само много добри играчи, но във втора, в трета и в четвърта има хора, които се домъкнаха, примерно, които са за седма дивизия, но се домъкнаха от там точно заради този скил гап, който се получи. Хора от корените дивизии надолу и обратното. И някой успява да се домъкне до там, следователно може да не играе, просто да си взима примерно ранг 2 или ранг 3, или ако си в първа дивизия, може да си изиграеш уикенд лигата и да направиш 1-2 мача, или да кажем 3 са един от тия 3 мача ще биеш или ще бъде нещо наравно и ще имаш достатъчно точки да си ранг 2, който ти гарантира, ако вземеш untradable награди 2 ultimate пака, просто няма да вземеш за ранг 1 2 rare mega пак, което ще ме извинявате, за мен не е загуба. Така, клипът стана много дълъг,
Може би ви е харесал, може би не. Надявам се да дадете палче нагоре. Ще се видиме и трябва да си довърши поредицата за топ 10 най-добри играчи. Следете, тези дни ще кача всичките клипове. Надявам се да успея до неделя да ги кача. И това е. Надявам се, ако има нещо ново да го кача. Пишете в коментарите коя икона бихте желали да бъде добавена от EA и ще стискаме палци. Аз приемо искам Фернандо Мориентес. Така че ще видим какво ще стане. И така, бай-бай!